Нека да излезнеш все пак. Мале, идва някакво AMG. Добре дошли във втората част на колата, която закупих от Copart, най-евтината кола в страната. И днес е време да започваме да оправяме колата най-накрая. В миналото видео вече видяхте цялата кола, казах ви колко платих за нея също. А сега е време да започнем да оправяме и когато колата е завършена изцяло, ще ви покажа колко ми е струвало всичките части да оправя. И накрая на проекта ще направим една равносметка, да видим колко пари ще ми струва цялата кола, за да оправя с всички части, с всичките ремонти и така нататък. А сега нека започваме. Мале, за малко да изтуриме колата. Така, значи първото нещо, което искам да направя е да махна перката и след това ще махнем и радиатора. Ще трябва да го източим първо. Първо ще махна кората на двигателя, да може да имаме повече място и продължаваме да махаме неща от тук. Значи до сега отнеме 1 час само да махна кората под колата отдолу и също така мисля, че съм махнал всичко, което държи перката. Тук на новата перка, сега ще ви покажа, има едно винче тук, това някакъв клип има тук и от тази страна също, както и отдолу има две, които държат интеркулера. Става само да го издърпам нагоре някакси, защото е много тясно тук. Но някакси ще се опитам да махна перката и след това ще продължим с радиатора. Направим. Мале, то тук всичко се троши, бе. Добре, 1/3 е излезнало. О! Yes! Мале, най-накрая. Мале, колко много място имаме вече тук. Както може да видите, радиатора е изкривен, първото което е. Има дупка някъде тук, тук е спукан също. Та, сега остава да махнем радиатора, който го държат. Ето едно винче тук, едно винче някъде ето там. Добре, то маркуч им чуш, че беше заварен направо за радиатора. Изтече малко на земята вода, но няма значение. Сега ще го оставим да се изтече. Ще махна и от тук това маркуч. Добре, радиатора е готов да излезне. Дано да излезне по-лесно от перката. Много е напрягащо, когато работите на улицата, защото минават хора, приказват ви, ма ти какво правиш? О, мале стана. О, мале. Това обаче за пръв път го правя и си нямам никаква идея какво трябва да стане, как трябва да стане. Защото от удара всичко е бутнато напред и той както си няма място, сега още толкова няма място да излезе нищо. Оп! Опа! Май ще стане. Малко. Така. Най-накрая и радиатор излезна. Единственото нещо, което остава да махнем сега е AC конденсъра. Не знам как се казва това на български. И за щастие, понеже, както виждате, е изкривен малко и цялата газ е изтекла и не трябва да го
тегазираме или там какво се вика. Това е един проблем по-малко, за който трябва да се тревожиме, понеже като ги махнем ето тези двете, системата е пълна с налягане и понеже в района е нелегално да се пусне в атмосферата или там каквото е и е също така опасно, понеже има много налягане в тези маркучи. И сега ще видя как да го махнем това и след това ще продължим с махането на бронята и ето този слам панел. Всичко на тази кола е все едно заварено. Сигурно никога не е изкарвано. Това е просто малко налягане. Сигурно останало от системата. Добре, защо не искаш да излезнеш все пак? Защо не искам това да го правя? А трябва. Ох, отказвам се. Мале, идва някакво AMG. C63S. Това беше много добро. Сега видим как ще го махнем това. И последното радиаторче излезна най-накрая. Това ще бъде за днеска. Не ми остава повече време да работи по колата, но както виждате вече всичко е празно тук и единственото нещо, което остава да направим е да махнем бронята и да смениме ето този слам панел. Обаче, за да махна слам панела, интеркулера майче се държи на него, затова и него ще трябва да го махна, но това ще стане някой друг ден. Вече е няколко дена по-късно и продължаваме с проекта по E90. Сега остава само да махнем интеркулера отдолу и започваме да махаме бронята и слам панела, както вече казах. Ето го и новия слам панел, който вече съм купил. Имаме вече и рад пака от преди и дано имаме времето днеска да сложим и тия двете. И както вече може да видите, цялата предница е махната. Тук ни се отвори толкова много пространство да работим. Ако трябва да се смени верига или нещо, явно така се прави, предполагам. Ето тук са всичките части. Махнах и интеркулера, но най-вероятно ще ползвам ето този от новия рад пак, понеже мисля, че са едни и същи и няма смисъл да ги сменям, макар че този си работи идеално. Но съм очуден, че ето тази града, краш бара, всъщност няма никакви щити, но това няма значение, понеже ще го смениме с новия ето тук. Без да губим повече време, ще сложим новия радиатор, който седи ето тук и ето тук и сяда ето така отпред. Ще свържим всичките маркучи по радиаторите и накрая остава само да сложим слам панела така отпред. И мисля, че това ще бъде. Едно нещо, което забелязах е сензора за температурата. Както виждате е скъсан. Ще видим дали ще мога го запоя, понеже когато запаля колата, може би сте забелязали, че показва минус 40 градуса. Ето това е причината. Всъщност съм поръчал чисто нов оригинален такъв сензор, не беше много скъп, но мисля, че този си работи, просто трябва да го поправиме. И продължаваме с Франкенщайн. Сложих всички радиатори, обаче имаме няколко проблема. Първият проблем е ето този Charge Pipe не влиза ето тук отдолу в интеркулера, защото този рад пак е от фейслифтово 330D или 325D и явно са различни и не влиза това. Другото нещо, което забелязах е, че перката има различен конектор от оригиналния си на колата. Ето това е новият, който си пасва там, но ето това е нашият. Та мисля да го отрежа ето тук и да го насосам с новия и да тръгнат работите. Третото нещо, което много ме дразни, са ето тези AC линии. Изобщо не искат да влезнат, не знам какво да ги правя, затова ще ги оставя така, няма ги барам. И сега е време да сложим слам панела и да видим дали той ще пасне, защото и този е от фейслифтово E90, но съм на 99% сигурен, че няма да има проблеми с него.
Еми всичко си пасна идеално, както и предполагах. Също така остана само да запоиме новия сензор за температурата. Но много съм доволен с резултата до сега. Но все още има какво да се върши, затова продължаваме. Извън камера оправих някои от нещата, като ето този датчик отдолу за температурата, насосах го. Същото нещо направих и с кабела за перката. Тук го отрязах и го насосах с новия конектор за новата перка. Сложих си и чардж пайпа и между другото интеркулерите си са еднакви. Просто бях обърнал чардж пайпа и пробвах да вкарам ето този край отдолу и обратното и затова си помислех, че не пасват. И вече сложих малко вода и намерихме първия теч. Както може да видите, капе точно ето е тук отдолу. Не знам дали от свръзката или не, но ще трябва да смениме този маркуч, обаче не знам дали само този мога да сменя или това цялото. Но за жалост днеска е събота и няма откъде да намеря такова маркуче. Но може да почнем да сглобяваме другите работи, като фаровете и бронята. Вече съм ги закупил и сега ще видите какви точно фарове и каква броня ще сложим на колата. И най-накрая цялата предница е готова, макар че колата не е на 100% готова. Но да, както вече може да видите, имаме фейслифтова предна броня и фейслифтови халогенови фарове, обаче не ксенонови. Не можах да намеря на време ксенонови преди фейслифта фарове, които си бяха преди, за да ги сменя. Но намерих тези фарове за добра цена и ще карам колата така. Може би в бъдеще ще ги смениме с ксенонови пак. Също така съм поръчал и LED кружки за халогените, както и за къси и за ангелските очи. Също така ще трябва да намерим ето този маркуч, да може да го смениме, понеже съм взел вече антифриз, обаче не мога да сложа антифриза в колата и да запалиме, понеже просто ще изтече през целия маркуч. Но да, колата вече изглежда в по-приличен вид. И това между другото ми е четвъртото E90, което съм имал до сега и никога не съм правил предна LCI конверсия и изглежда много брутално. Разбира се, ще трябва да вземем и нов капак. Вече съм го уредил с един човек. Днеска трябваше да го взема всъщност, обаче понеже колата не мога да карам още заради този маркуч, сигурно ще е след някой друг ден. И да, когато смениме и предния капак, колата ще изглежда брутално. Вече е следващия ден и всъщност поправих ето този маркуч. Това не е точно как трябва да е по принцип и даже много близко върви до ремъка, но съм поръчал правилния маркуч, който трябва да влезе, но той ще свърши работа за момента. Той буквално трябва да ни издържи половин час, 15 минути да идем да вземем новия капак и още 15 минути да се върнем. Вече съм налял и антифриз и от никъде няма течове, което е много добре. Еми да, мисля, че колата е готова. Може да идем да вземем новия капак сега и просто ще се надявам да ида и да се върна без никакви проблеми. И както вече може да видите, колата е обратно на същото място, но обаче имаме нов капак. Успях да стигна, макар и с малки проблеми, но отидах, вземах капака от човека, сложихме го там на място, за жалост не можа да снимам. Но ето това е крайният резултат на колата и според мен изглежда брутално. Еми мисля да сложа край тук на това видео. Напишете в коментарите дали ви хареса как се е получила колата до момента. И също така, ако искате да видите продължението на колата, понеже все още има някои дребни работи, които трябва да се оправят. Не забравяйте да харесате това видео и да се абонирате. И с вас ще се видим в следващото видео.